коментарът ви за мача? Мисля, че поне 2-1 трябваше да задържим този резултат, защото ще е едно минимално предимство накрая. Виждаме с по-добра гола разлика и 3-1 ни отговаря на доказаното. Много голяма стана разликата. Естествено имаме претенции. Лично аз за мен тази първата дуспа беше абсолютно за нагърби съдията. Както и да е. Както видях матча, първите 30 минути бяха доста напрегнати и мисля, че ги превъзхождахме. След това малко изпуснахме инициативата и те се възползваха. Даже първото време не мисля, че са създали нещо. Бяха доста хаотични, съдията са нагърби. Тая дуспа и ги по-успокои. Второто по време играха доста по-добре. Можеха да се решат по-рано матча. Това е втория гол. Просто оттам нататък нямаше как да вземем точка, но този гол, който отбелязахме, беше много важен за нас и мисля, че тук допуснахме тактическа грешка, че треньора трябваше да каже поне да задържим 2-1, не да търсим изравняване, защото много трудно можеше да стане изравняване. При 2-1 с тази добра гола разлика накрая, ако бяхме с равни точки, се оставяхме в групата и ще да е поне някаква полза от този мач, щяхме да извлечем. При положение, че трима души ни запазиха, за да може да играем с белите воли. Това е за матча. Заслужаваше ли Едър победата според вас? С играта си през второто по време се заслужиха. Друг е въпросът, че може би ще е доста по-сложно. Първото по време беше завършило 0-0. Но така е. На тях това им беше матча на годината. Това им беше най-важният матч. Нормално е те да си направят организация и да се вземат тази победа. Ние го бяхме предвидели това нещо. Не случайно си съхранихме силите няколко човека, които всяка с картони. И пак казвам, само мене лично, само това ма. Ние дори бяхме подготвени за загуба. 2-1 беше ли много добър резултат за нас и ни даваше малко предимство в края на първенството. Защото може евентуално двата отбора да останем с 30 точки и щяхме да сме спокойни. Сега задължително от тук нататък трябва да имаме точково предимство в края на първенството. Да сме сигурни в оцеляването си.